Премахването на ДДС върху храните за дарение е тема, която депутатът Мартин Димитров поставя отдавна. Как отпадането на данъка върху дарената храна ще намери политическа подкрепа и как ще се отрази на бюджета? Сега ще говорим с Ценка Миланова, изпълнителен директор на Българската хранителна банка, и Мартин Димитров, депутат от Реформаторския блок. Добро утро! Господин Димитров, не говорим за първи път по тази тема тук в това студио. Преди дни повдигна дори омбудсманът госпожа Мая Манолова. Обаче, защо толкова бавно напредвате в налагането на идеята да отпадне ДДС-то върху храните, които всеки един от нас може да дарява за нуждаещите се? Добро утро първо на вас и на вашите зрители. Ние не просто имаме идея за това. Имаме конкретен внесен законопроект. Заедно с госпожа Цанка Миланова сме го обмислили, внесли. Решението е изготвено и е внесено преди вече, може би, повече от 3 месеца в българския парламент. Тоест не става въпрос за идея. Имаме вече конкретно решение. До момента получените становища по този законопроект са положителни, с изключение на Министерството на финансите, което има страхове. И аз сега искам да използвам тази покана и да питам министъра на финансите следното нещо. Аз разбирам, че той отговаря за бюджет. Разбирам, че винаги трябва да взима необходимите мерки. Но иска ли Владислав Горанов да бъде запомнен като министъра на финансите, който е спрял реализацията на тази невероятна идея, която има в повечето европейски страни? Аз искам да кажа следното нещо. Да. Ако той сега забави или спре реализацията на тази идея, следващия финансов министър ще я разреши. Защо е необходимост това да бъде запомнено? Защото, вижте, крайна сметка, човек трябва да носи отговорност за своите решения. И другото, което искам да кажа. Ще приемем всяка гаранция, която той предложи. Всяка допълнителна гаранция, че с тази идея няма да се злоупотребява. Какви са обаче страховете на Министерството на финансите? Възможността изведнъж да се окаже, че всичката храна е дарена, т.е. да се злоупотребява с идеята, или това, че някакви приходи в бюджета ще намалеят? Дайте да видим. Имате ли яснота около това? Веднага ще ви отговоря. Страха на Министерството на финансите е, че ще има дарения, които не са истински дарения, са злоупотреби. Само че това, което сме си говорили госпожа Миланова, ако някой в момента производител или търговец желае да злоупотребява, ще го направи през унищожаването на храните, което се доказва в момента по документи. Това ми го е казала госпожа Миланова, казали са ми го търговци. Ако една храна е унищожена, това се доказва единствено с документите, които представяш пред съответните органи. Рядко има проверки, така че ако някой иска да злоупотребява в момента, може да го направи с пълна сила. И текстовете, които ние предлагаме, в никакъв случай няма да увеличат злоупотребите, ще променят предназначението. Храните няма да бъдат разпилявани и унищожавани, ще бъдат дарявани. И пак искам да ви напомня, че бидейки, за съжаление, все още най-бедната страна в Европейския съюз, не можем да си позволим. Просто не е мъдро, не е честно, не е християнско да разпиляваме и унищожаваме тези храни, вместо да ги дарим на бедните хора. Госпожо Миланова, може ли да кажем колко храна се унищожава в момента по документи? Това биха могли да ни кажат на база проследяване дейността на екарисажите. Трудно ми е да цитирам точни числа аз в момента, но бих искала само да подчертая, че поради опасенията да не източим бюджета от приходи на ДДС, ние сме готови да заплащаме субсидия за дейността на екарисажите, така че да изгаряме храна, вместо тя да бъде оползотворявана. За мен това е важен акцент, защото опасението, че няма да има постъпления, но същевременно готовността да предоставяме държавна субсидия за унищожаване на храна в най-бедната европейска страна, ми се струва много неразумно и против мъдра политика, която много европейски страни прилагат, за да подкрепят социалната си политика. Добре, обаче, според вас, ядем ли храна, която по документи е унищожена? Това е информацията, която битува в хранителния бранш. И практиката е такава. За да бъде унищожена храна, има определени фирми, които имат такъв предмет на дейност. Те отиват до съответния обект, вземат със свое транспортно средство храна, която подлежи на унищожаване поради изтекал срок на годност. От една страна тя е бракувана, подчертавам, не носи никакъв приход от ДДС. От друга страна тя трябва да отпътува до 2 екарисажа.
допълнителен разход за транспорт, тъй като те са ситуирани в Шумен и във Варна. За храна от Западна България... Въпросът ми беше дали в момента с това се злоупотребява и дали храна се унищожава само по документи, пък след това излиза на пазара. Разполагаме с такава информация. Тоест има го като това. Има го като лоша практика. Да. Според вас каква част от... какъв е размера на злоупотребите в това отношение? Имате ли някаква идея? Вероятно трябва да се изследва този проблем. Но важното е следното, че който желая да злоупотребява и в момента може да го направи, ако желаят контролните органи, в момента могат да контролират, да налагат санкции, да възпрепятстват всяко избягване, плащането на данъци. Така че на тази основа да продължава да се фаворизира унищожаването на храните, а не тяхното даряване. В момента е по-изгодно за производителя и за търговеца да унищожи храната, тъй като тогава не дължи ДДС, вместо да я дари, представете ли си. Тоест държавата създава грешния, лошия стимул. Унищожи храната, а не я дарявай. Това трябва да променим. И другото нещо. Става въпрос за храни, които наближава техния крайен срок на годност, но те са все още годни. В момента на даряване и на потребление са годни. Това трябва да са наясно вашите зрители. Не говорим за нещо по-различно. И другото, което ми се искаше да ви кажа. България, предвид бюджета, не може да си позволи сериозна социална политика. Давате ли си сметка, че това решение, ако бъде прието, може да се окаже по-важно от много други социални разходи? Можем да помогнем на много повече хора, отколкото в момента помага социалното министерство. Включително тези храни могат да бъдат насочени към социални служби, които се финансират от държавата, ако искате. Частично може и в тази посока да бъдат насочени. Всичко това говори за следното нещо. Крайно време е подобни теми да не бъдат политизирани, а всички заедно да застанем за тях. Без значение кой, откъде идва и какви идеи защитава. Това просто е добро решение. Добре, какви са според вас така нормалните защитни механизми, за да се гарантира, че няма да има злоупотреби? В законопроекта сме написали няколко неща. Казали сме процента от общия оборот, който може да бъде даряван. Искаме да има регистър на фирмите, които се занимават с такава дейност. Предвидили сме да нямат неплатени данъчни задължения. Тези текстове, между другото, подлежат на прецизиране. И ние сме отворени за всяка добра идея, която бъде предложена тук нататък. Между другото, сме поискали преглед на европейското законодателство в тази област и предлагаме на Министерството на финансите следното нещо. Нека да приемем най-рестриктивните текстове от целия Европейски съюз за контрол. Тоест най-силният контрол, където го има в Европейски съюз, да го въведем в България, но да стимулираме даряването на храни. Добре, на колко хора обаче ще може да се помогне и какво предвиждате да се случи с Българската хранителна банка, ако наистина дарените храни се освободят от ДДС? Планираме стъпки в тази посока, защото си даваме сметка, че освобождаване от ДДС на даряването на храни би удвоило поне количествата, които годишно достигат до нас. Ако до момента Българска хранителна банка спасява около 270 тона годишно храна, която достига до 20 000 нуждаещи се българи и това количество би било удвоено, предвидили сме вече мерки. В момента чака разглеждане нов закон за храните. Там ясно е обособен като субект всеки, който може да упражнява тази дейност, съответно да получава подкрепа, включително субсидия от държавния бюджет, като регистриран оператор за работа с храни. Тук бих искала да подчертая, че законопроекта, за който говорим, той предвижда мерки в тази посока, за да гарантираме не само неизточване на бюджета, но и храната като безопасност, като качество, за да може да сме сигурни, че това е размяна на ресурс между субекти, които я произвеждат, преработват или търгуват с нея. Те са регистрирани и спазват качеството и безопасност на храната. Минава през друг субект, наречен хранителна банка, работещ под същия режим, за да стигне до онези хора, които не могат да си я позволят. Според вас, сега като човек и експерт в това отношение, какъв би бил икономически ефект от падането на това ДДС върху дарената храна? Първо, ако искате, това е въпрос на национална сигурност, тъй като се помага на най-бедните и най-гладните хора. Именно те ще бъдат най-активни в търсенето на такива храни и в работата с организации като Българската хранителна банка, на първо място.
Тоест ефектът ще бъде силен социален и ще се помогне на много повече хора, отколкото се помага в момента през социалната политика, ако искате, на държавата. Тоест потенциалът е много голям. Убеден съм, че много голяма част от бизнеса ще се включи. Аз съм говорил с различни хора, представители на асоциации. Идеята е много добра за тях. И те се чудят как така и защо това не е направено, като многократно е поставено като въпрос на всякакви форуми, на Министерски съвет, пред министри на труда и социалната политика, пред Министерство на финанси. Тоест, ефекта ще бъде много силен по посока на подпомагане на най-бедните хора в България. Знаете ли, едно развито общество не трябва да допуска да има гладни и бедни хора, защото част от тях са такива, защото им се е случило някакво нещастие. И едно развито общество трябва да им помага. А в случая, когато, пак казвам, основният проблем за мен е, че държавата е създала стимули тези храни да бъдат унищожени. И тогава не се дължи ДДС. Но ако търговецът-производителя реши да ги дари на бедния, гладния, тогава трябва да плати ДДС върху тях. В момента това е българското законодателство. И пак питам министър на финанси. Това справедливо ли? И ако не е справедливо, да преодолее всички свои страхове и заедно да намерим решение. И да оставим, че може би на пазара се появява храна, която по документи е унищожена и така ДДС-то не се плаща, пък в същото време правим кампании, в които да събираме храна за възрастни и бедни хора по повод различни християнски празници. Те обаче са само една палиативна мярка. Нека да си дадем сметка. Те са много кратковременно решение. А устойчивостта на дългосрочната подкрепа, тя се крие именно в това да отпадне ДДС. И понеже го питахте за икономическите ползи, това ще е с огромен принос и подкрепа за бизнеса. Ще могат да оптимизират разходите си, да намалят загубите си. Ако губят храна, която вече са произвели, а с нея всички съпътстващи ресурси, тя да стане храна, ще намалят разходите за допълнително съхранение, за унищожаване, за транспорт. Същевременно ще направят огромна подкрепа за хората в нужда. Една добре работеща социална система, стимулиран бизнес, съвсем различен просперитет на държавата като цяло си мисля, че бихме постигнали. Лично на мен ми се иска да вярвам, че всички политически групи в парламента ще застанат и ще подкрепят този законопроект, който сте внесли от 3 месеца в Народното събрание. Прави впечатление, че други доста по-незначителни законопроекти пък могат да се приемат на 2 четения буквално за един ден. Ние продължаваме